Морковь. Що за хворби? Дай, нагласи ми. Чакай. Трябва да вземем парите. Чакай. За малко беше. Чакай да го... Ема, не. Може да вземеш парите. Е, ало! Не знам. Можеш на другата страна? Бе, можеш, бе. Трябва да въртиш в кръгови движения, не налево надесно. Ева... Чакай! Чакай, ще ме затриеш пак! Ще ме спомнеш. Чак, не, чакай сега, на къде ще въртиш? А, така, не, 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 на другата страна. Така. Така. Чакай, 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 чакай. Не, не е така. Ало! Не, на другата страна трябва да завъртиш. Браво, супер! Ева! Искаш ли ти да умираш, аз да върта? Чакай сега. Е, не, ма, вече се качих. Така, леко. Чакай, чакай. Стой сега, не мърде. Минавам. Чакай, не го мърде, не го мърде. Да, ма, взимай на къде. А, така. Така, така, дай, дай малко. А ти държеш, а ме отрепаш до последно. Ай, сега си ти. Чакай! Е, премини, де. Ох, за никъде си без мене с това моите топченце. Знаех си, че така чета. Абе, умиш. Нямам представя, аз то ще бита. Тири ти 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 ти. Зареш. Ай, няма да. Чакай, загледах се в тук една треска. Парите. А, още пари. Гледай, абе. Що дара с моркова, е? Чупи лоста, видели? Чупи! Аз дори аз винаги съм ви дам. Ето, това сега ще ни помогне малкия кълъв. You're welcome. Айде, айде, фащаме се за ръка и отива. Трябваше да щупя. Бега е, бега е. Ще чупа е. Има един крак. Той ли? Той е стъпил на два. Парите. Само си. Парите. Аз се заглавих. Ай, може да запарите. Ай, колко пари имаме? Имаме 640 пари и нямаме представа за какво мога ги ползвам. Да. Взимай всичко. Чакай, чакай, ще ми топите. Така, аз не го четох. Това ще го разкрием. Това съм аз. Оп, намери го. Качи се. Не, не. Нещо трябва да се слуша.
трябва да, трябва да топката, трябва топката да падне. Абе, завърти му. Още, нека го завърта, трябва да падне надолу. Давай. Дай му газ, дай му газ. Браво, направо ги пръснахме. Чакай са, ти много трябва да го претърколиш. А това съм аз. Не има значение. Глеса, глеса, идва към тебе. Так, браво, пръскаме ги. Всеки момент ще го оцелиме. Оп! Чакай. Оп! Аз защото си гледам човечето. Ето го, сега го фащам. Така, внимателно. Почти. Много по-добре го изиграеш. Браво, бе! Браво, бе! Много сме добри. Кажи ми, че едно трябва да го направим. Е. Едночко. Айде, вземам. Така, чакай сега, разкрачвам се. И дърпам този стик. А, не! Я скочи отгоре. Не мога. Трябва да отидеш отгоре. Не мога. Какво можеш ти? Не, трябва да набуташ напред. Чакай, не става. Чакай, ела при мене. Хе. Я ме смажи. Чакай са. Не е така. Там какво има? Не. Топ. Чакай са, ето аз го разгадах го. Опа. Не! Бутай! Не. И сега какво? Няма представа. Ще я вземам парите. Чакай, ето готово! Е! И старвах парите. Там, дай сега, аз ще тресна като скочиш. Браво, супер си, трябва буташ напред с мишката. Бутам! Не буташ. Не бутам! И как се прави сега това? Да се фърва ли? Скочи ме. Не, те трябва да... Ало? Просто го виждах как става. Well, task failed successfully. Чакай да взема парите са. Не. Отивам си. Ай, готови се. Тири. А, чай, че ми се заглави крака. Залепи ми се крака. Лепката. Идвам. Чакай се. То е лесно това. Чакай. Ма спри го, де. И не мога. А, ти просто го таковаш ли? Значи ти... Трябва да ми обръщаш посоката. Обърни пак. Обърни пак. Не ми обръщай. Не ми обръщай. Ало, на другата. А, така. Обърни пак. Пръскаме ѝ. Обърни. Не, добре, обърни. Пак обърни. Мале, но сме добри, бе. Първия път. А, чакай, аз още не бях стъпил. Така, дай му газ. Аз се гледам, че ти трябва да ходиш на лево и затова аз така. Така. Ти ги сме гледал аз така ли трябва да ходам? Нали трябва да го гледам това?
Боже, това беше най-нескопосаното. Ева да стъпим тук с четки лапи. Не ме гледай, вика. Али трябва да къде трябва да това. Ей, бързо, че това ще се дигне. Не тръгваме там. Не бивай! Тичай. Но съм добър, А ти умре. Нямам представа какво правим. Аз мисля, че умирам. Ще умря? Чехме там, ай стига си скачам. Белите не могат да скачат, ние можем всичко. Виж какви готини тъшаци, с върковите между другото много да... Аз трябва да съм на другата страна, знаеш та работа? Скачай! Не е нужда. Аз ще умра просто. Ти си гледай топчето. Така, трябва по едно и също време да скочиме. Давай! Да, фърли се нашето, давай! Така, стъпам. Чакай, давай. Трябва да трябва ти да ходиш на десно. Топчето да падне в средата. Еми, какво е толкова проблема? Еми, айде, топа, чакай бе. Ето, видели? Почти го направих. Ма не бе, аз имам друга идея, Саше и хакнем играта. Чакай са, стъпи само един път. Чакай. Топка да падна. Не знам какво да чакам. Чакай, Саше го направи. Качих се. Няма, аз те държа вече много. Не ме държиш. Не ме държате, виж, че това... Оп! Аз трябва натисна. Аз трябва натисна, бе. Чакай, еса, оп, натискаш. Еса става. Много сме добри. Колко пъти трябва да го направим? Един път. 25%, ама па за сметка на това не го направихме така, както играта искаш. Точно. Yeah. Чао. Аз съм наляво, ти си надясно. Поднести ми го. Чакай. А не, то мога само аз да мина тук. Ти си задръстена за това. Аз ще претичам. Да, чакай сега, аз го командвам. Аз командвам парада. Чакай, бе. Екстра. Бе, не си взаден. Да не е да трябва да се метнеш, да се скочиш. Тръст. Не мога да скоча, това не скача. Ето го. Много сме добри. Виж колко сме съсредоточени обаче. Да, защото не искам много да прави. Сега си ти. Сега си ти. Дали ще мога да се справиш толкова добре, колко и аз? Не, гарантира. Чай, сега сам искам да му фана с пътиите аз. Добре, сам ми го подай. Чакай. Ало. Скачам, смело и безотговорно. Просто продължавай в същия дух. Аз умрех, не знам да някой обърна внимание. Добре, я чакай сега, вижте аз какво ще направя. Не беше това идеята. Може да беше друга. Не искам да се пресегнам, аз къси се ми краката. Не, не ми ги ми мога да разгарай се. Не, ще взема тези пари отзад. Отзад се да ги върши. Аз отзад ги взимам пари. Взимам го. Аз скачам с тебе. Чакай. Ева. Взехме някакви пари. Добре, разгадах го. Браво. Аз съм. Ти на тия беличките. Чакай. Оп.
Трябва да го плесна ли? Ти трябва сега да се завърхиш. Евала. Супер си. Опа, опа. А, така. Нямам. А ти трябва да го отвориш. Виж, това е затворено. Ало? Да. Бра. Дай са, втори път. Само се нагласи. Така. Чакай сега. Е, така. Трябва се да го нагласиш във време на действие. Давай. Супер си. Дай пак. Чакай. Така, чакай сега. Ще го стрелям сега. Използвай се палец. Топ. Чакай сега. Защо го въртиш? Щях да го спаса. Така, леко. Леко. На другата страна. Ели, там нека. Чакай сега, къде трябва да го вкараме? Отгоре трябва да мина. Не, така ще го... А! Чакай сега. Леко надесно. Машинки. Само ако го изсвърлим. 100% гармеш, мога ти кажа. И се отвори Андромеда. Мега е, мега е! А ти си другата страна, не знам дали знаеш. Ето, бекон активейтед. Сега ще си даде бекон, то като каза. Пръскаме ги. Не смяташ ли? Даже има колко пъти сме умрели. Сънсет рич. Къде пише? 51 пъти. И може да мина за 10 минути. 8? Са най-добрия вариант. Що? За статистики. А, да не минахме играта. Отиваме на матч? Марс. А, на Марс. Процента е бати яката игричка. Миско дега. Сос? 5 seconds of summer. Ти пак не изпратиха некъде. В дупката влизаме. Boundless B. А, е, да, това бяха. Това не беше? Това беше играта. Ооо, толкова беше хубава. Трябва да мене друга. Това беше последното ниво. На Бипет. Ние късно седихме да записваме. Нищо. Трябваше да запиша първи епизод. Просто се разцепихме. Нищо. Цялата игра, нали? А? Бипет 2. Тя май тук що излезла. Next 008. Знаеш каква хубава музика? Вече няма музичка. Това беше от мен за тази вечер. Превъртяхме цяла игра с тебе.